Здравейте на всички, вие сте с GetOut, продължаваме с Half-Life. Така да видим докъде бяхме стигнали. О, да, до най-доброто нещо. И така малко да поговорим. До сега правихме клип на Майнкрафт и ви очаква голяма изненада, но няма да казвам каква. Просто е за милиони, така да го кажа. Така бих запаметил тук, защото може и да не стигнем повече. Но както и да е, стига с Майнкрафт, да не разваляме изненадата. Шит, добре. Добре. Така и го минахме. Сега тук играта автоматично ще сейфа след малко. Така, докъде се качихме сега? Вау, мисля, че се връщаме. Не съм много сигурен. Тези тесни тунели тук са ужасни. Мисля, че скоро ще намерим нови оръжия. Така, о, ето вижте, вече сме от другата страна. О, колко луксозно. Както казва No Thanks, екзотично. Така съм голям фен на No Thanks. Играла и Borderlands. Тази игра на мен ми харесва. Играл съм я, превъртал съм я. Не съм го виждал, той мисля, че един епизод снима. Ако гледа този клип, показвам, че Borderlands е страхотна игра и след половината на играта става яки оръжия и хайде да не разваляме изненади, да не казвам игрите, защото така става безинтересно. Опа, какво става тука? Това някакви краченца виждам така. О, тук почва едно от най-гадното. О, да. Така, добре дошли в столовата на Black Mesa. Опса! Опържехме маличко. Така. Оп. Тук ли спря, бе, там? Опса! Така, сега мисля, че... Опа, кой е това? Ей, нервна прахана. Така, сега единствения нещо. Чакай, че се стресна. Да минаваме, че да ни бият малко засилка. Токес, да. О, тук е много екзотично място. Вижте, само паячки си имаме, да. Даже и му ядат главата. Тази игра, първата версия, не е така, кой знае колко страшна. Даже не е страшна. Какво стана тук, бе? Добре, пътя ни. Мисля, че е джопа ни тук, бе. Добре. Това беше идеята. Да премамим паяците и сега минаваме от другата страна. И минаваме през дупката. О, да. И разбира се, за да стане по-гадно, тук не може да се мине. Така, както казах, да продължа за Майнкрафт, да се извиня. Пак имахме технически проблеми. Някой от клипа мисля, че спря. Не съм сигурен. Сега. Аха. Да внимаваме. Фак. Така. Да, от тук може да се мине.
направи грешка. Не трябваше да идваме тук. И в този лаки не мога да оцелиме на шахта. Така, тук ви дава така за заблуда някои работи. Както виждате, който не е играл играта, се заблуждава много лесно. Значи, ако не е на тази страна, е на другата. Скоро ще давате нови оръжия. Няма да казвам какви. Защото няма да е много добре. Така. Дядото тук вече е станал на супа. Така. Да, сега ще спираме тока. И на фенера ни се почти падна батерията. Дърча е тук. И така, сега след като спряхме тока, тук да взема пистолета, спряхме тока. Няма опасност. Оп, тук е пуснат тока. О, тук. Не знам какво беше. Май на зомби кърчеше вратата. Ето го. Няма да щупи вратата. Тук има една чичка тук. Там. О, не. Тук мисля, че е следващото предизвикателство. Тук въобще има ли нещо? Така, както казахме, в този големия може да има сладка изненада. Опа! Изненада! Нещо за ядене. О, ето, както казах. Взимаме пушката. Опа! Нашия човек ще бъде изяден. Така. Да, дадаха ми армор. Долу да не губим време. Защото спираме клипа. До другия път, дано да ви е харесал. Абонирайте се и до другия път.